Икономическото и финансовото министерство отново влязоха в противоречие по предлаганите данъчни промени. Заместник-министърът на икономиката Иво Маринов предложи днес хотелиерите да плащат туристическа такса, независимо от оборота им, докато финансите настояват за въвеждането на нов данък. Навлизането на новите технологии и възможностите за оптимизация на туристическия бизнес е в фокуса на тридневна международна конференция. Модерните начини на предлагане, електронната реклама и комуникация с потенциалните потребители са сред дискутираните теми. Електронният маркетинг вече е доказал, че е печеливша формула за туризма, твърдят специалистите. Рекламата е неограничена и освен това вложените средства са значително по-малко. Или както се казва там, най-бързо можеш да си свериш часовника с конкуренцията. Тя почти изцяло разчита на интернет за маркетинга. Много активно се намесва в търсачките, използва информационните технологии за автоматизиране на своите процеси вътре и за тяхното експониране, съответно, към потребителите. Формулата, ако не си в интернет, просто не съществуваш, вече важи и за нашата страна. Друг е въпросът, че интернет-комуникацията се оказва доста неефективна, защото у нас все още няма ясни правила. Всеки един се занимава с това, което смята, че е доходно, събира информация, пуска в интернет пространството. Тя не винаги е актуална, не винаги отговаря на действителността, тъй като възможността за обратна проверка е доста трудна. От туристическият бранш настояват за единна система, в която няма да има случайно попаднали, като информацията да се дава от общините. Така културата на предлагане и потребление ще може да се срещне.